Certo, prego. Rico!
Я
Dacă tati e la poartă. Nu, Специално за него. По кънчи преново богат и кънчи отец. Да, не е проблем. Да, не е проблем. Да, не е проблем. Да, не е проблем. Я сама кънчи фермен. Без него не има нищо. Да, не е проблем. Па да се вам на срутата. Да, да. Да, да. Да, да. Улаз отворен. Айде, улаз отворен. Айде, аз ти ще набеку се глик. Айде, с густа ми боче. Айде, да ви дадам до опасен. Ей, бака, не танцуй! Ай, стань, как мы придем!